Да, ето сега записи. Да. Добър ден, казвам се. Здравейте, казвам се Андрей. Искам да ви И съм на 7 години и искам да ви разкажа един хубав виц. Ема този път някой друг разкажи. Не също. Някой друг ден, нали може да го разказваме, че. Разкажи този за... Една жена влиза в един трамвай. И всички седалка е заета с момчета. И казва: тук джентълмени има ли? И един мъж се обажда: джентълмени има, млада госпожица, но места няма. Сега един друг вид ще ви. Една блондинка, много блондинки, се събрали на един голям площад и мисли, че ги снима. Не, светли и забравих това не забравя. Завалял дъжд И завалял дъжд, да гърмят и започва грамотевици и те помислили, че ги снимат. Кажи за двете блондинки, които чакат на трамвай. Две вълники на трамвайна спирка. Едната вика: кой чакаш? Единица. А ти? Двойка. Спира трамвай 12. Едната вика: ще ни вземат едновременно. Добре, окей.